жив, всичко е история. Сега чува само какафония. Остави ти сърцето си, каква ирония. Твоя глас е любимата мелодия. Реденето част 2. Понякога искам да кажа толкова много неща, но не мога да открия думите, с които да опиша всичко това. Да опишеш как се чувстваш. Посягайки към мен, за да ме достигнеш, губиш себе си, а да го постигнеш, да ме обикнеш. Колко ти струва? Знае, това е нещо, което не се купува. Няма цена, а е от друга страна. Истината може би е само една, а тя почакай още малко, остани. Ако има в мен добро, с него ме запомни. Стаята затъмни, така и добре остави. Повярвай ми, търсех думите, за да го опиша точно. Никога не беше нарочно, не бях го планувал. Мислех си, че съм изплувал, че съм поправил моментите, които щупих. Греховете, които изкупих, не бяха ли достатъчни? Или просто се изгубих, като лош сън, от който никога не се събудих. И след време, когато се оглеждаш за мен, аз ще съм част от твоите спомени. Но няма как да върнем времето назад. И след време, когато се оглеждаш за мен, аз ще съм част от твоите спомени. Но няма как да върнем времето назад. Сега моя свят е между тези четири стени. Тегни главата си и погледни. Не съм далеч, ръката си протегни. Може би чувството, че съм с теб, ще те успокои. Или е прекалено късно, аз съм призрак. А може би гласът ме като писък, а това е признак, че да губя се изморих. Но явно нищо не зависи от мен, а и така не си простих, че провалих мечтите на онова малко дете с пете букви, описващи името като камък. А в края на тунела надеждата е като лъч. Но колкото и да е ярък, докато не усетя топлината, докато не оставя зад гърба си долината на сенките и всички онези мъртъвци, да се превърнем в светци, да освободя духа си и да го пусна да лети. И след време, когато се оглеждаш за мен, аз ще съм част от твоите спомени. Но няма как да върнем времето назад. И след време, когато се оглеждаш за мен, аз ще съм част от твоите спомени. Но няма как да върнем времето назад. Сега единственото, което знам, е, че хората от миналото ми е по-добре да си остана там. Нямам какво да им дам, нека ме изпратят за последно, да не ме оставят сам. След като затворя очите, мислейки за дните, които сме преживели, кои моменти отново бихме изживели. Може